След вандалските действия на така наречените ранобудни студенти в неделя, когато десетки билбордове с рекламни пана на телевизия Алфа в столицата бяха разрушени, днес репортерът на телевизия Алфа Георги Гюзелов и операторът Йордан Борисов буквално бяха бити от тълпата пред Народното събрание. Полицаите отново не се намесиха, въпреки че побоят беше извършен пред очите им. Агресията срещу телевизия Алфа продължи и днес пред Народното събрание, отново под благосклонния поглед на полицията. Така наречените протестиращи нападнаха екипа на телевизията, докато се опитваше да отрази незаконните действия на определилите се като ранобудни студенти, използващи знака на Сорос, стилизиран юмрук. Симпатичните протестиращи според президента Плевнелиев нападнаха репортера и оператора на медията, като ги удряха и обиждаха. След опит на репортера да потърси съдействие от страна на органите на реда, екипът беше прибран зад огражденията на парламента, където и самите полицаи се държаха арогантно. Мажте се от тука, продажници! Махайте се от тук, хайде! Къде ме гоните, бе? Телевизията на лъжата! Провокатори! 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 Хайде, къде ме гоните? Хайде! Кой е бутате? Хайде! Те хора ме нападнаха, удариха ме, искам подал жалба. Ето там отивате, ето там преди колегата охранител. Добре, идва. Добре, те хора ме обиждат, че ме удрят. Национални предатели! Национални предатели! Наместе ли? Национални предатели! Какво чакате? Фашисти! По полицията стои така безучастно. Фашисти и копаната! Полицията така ли ще стои? Така ли ще стоите? Нападат, удрят ме, вие така ли ще стоите? Елате тук, съдействие ли искате? Да, тези хора ме удрят. Елате тук. Няма да се наместе. Елате тук ви казах. Няма да ме бутат. Искаш съдействие ли стоиш там? Давай, изкарвайте родителите. Давай натам. Как се тогава да ми говорите така, бе? Вие сте длъжностно лице и ще говорите както трябва. Така няма да се обръщате към нас. Прете да дразните и не пуснете района. Ние не дразнем. Просто нямате работа тук вътре в сградата. Те ме вкараха тук, вашите колеги. Значи те хора ме нападат, удрят ме. Нападат, искаме да влезеш вътре, ти стоиш там. Добре, ето сега съм тук. То човек гони колегата, който е оператор, не е така. Ама нямате агритация, нямате... Да, вие имате тук, имате карта. Какво ще прави той тук? Просто къв си ли? Аз съм журналист, съм парламентарен сътрудник на народен представител съм. Значи ако нямате акредитация, те излизат от зоната. Акредитацията, ако няма, просто не клиете, ще го изкараме пак. Няма смисъл. Браво, това е полицията. Браво, поздравления.